38 медици от болницата във Видин дадоха положителни проби за коронавирус, което води до липса на персонал в лечебното заведение. Пенсионерка съм и работя. Здравейте. Половината хирургия. Половината сме пенсионери, половината са младите. Днес Николина е в болницата, не като медик, а като пациент. Като пенсионер работа, най-то се разболяхме и ние. И ние сме хора. Сега идвам като пациент да се снимам, защото имам сука кашлица, а и съм диабетичка. Липсата на персонал провокира здравният министър Кирил Ананиев да отправи апел към всички регионални здравни инспекции в страната да изпратят медици за Видин, търсят се и доброволци.